Полегнала Ергана, гора зеленая, Лакова, гора зеленая, Лакова, Лакова и Орехова. Полегнала Ергана, гора зеленая, Лакова, гора зеленая, Лакова, Лакова и Этнокультурный фестиваль стал важным событием в культурной жизни Республики Молдова и Тараклийского района. И сегодня продолжает активно расширять свои границы, привлекать участников из различных общин соседних стран. Фестиваль является ярким примером того, что, несмотря на многообразие этносов, языковых и культурных различий, мы едины, и наша сила в единстве. Всеки път, когато съм тук в Тараклия, това е огромно вълнение за мен. Носим ви цялата любов, милувка нежна от България, от мястото, в което са дошли вашите прародители, от мястото, от държавата, от страната, която винаги ще бъде и ваша родина. Тараклия е място, което показва как се пази национален дух, как се пази идентичност, как се пази спомен за род, как се предават традиции, обичаи, как се запазва чудесния ни и красив български език. Вие показвате един силен, несломим дух. Повече от 2 века, въпреки предизвикателствата, въпреки премеждията на историята, въпреки трудностите, съхранили сте в себе си българското. Съхранили сте българщината. Знаете ли кое е за мен най-вълнуващото? Този площад днес тук в Тараклия говори на български език. Моите поздравления за това!